Пита да спечели този двубой и да се доближи само на две точки от лидера Септември. Начало на дербито на 13-я кръг във втора лига. А Монтана ще бъде отбора, който... Центриране на Виктор Митев. Възможност за Александър Цветков и резултатът е открит. Спартак Варна излиза на пред в резултата още в 8-та минута, след като защитата на Монтана буквално проспа това центриране и отново... Виждаме как Богдан Костов е човека, който остави изключително странно за мен. Сякаш забрави за присъствието на Александър Цветков. Успява опитния защитник да тръгне много от по-задна позиция. Сега рикошет Антон Тунгаров 1-1. Монтана се върна много-много бързо в този двубой. Антон Тунгаров ще попадне в прегръдките на своите съотборници, след като със сигурност няма как да бъде недоволен от бързата реакция на своя отбор. Ние отново наблюдаваме това нападение. Димитър Буров бе човека, който отправи центрирането. Виктор Митев първоначално бе заел много добра позиция, покривайки Антон Тунгаров, но реакцията на Тунгаров след рикошета, бързото ориентиране в ситуацията. Сега много тежък сблъсък между Мехмед Сабри и Стефан Каменов. Много опасно, тежко решение. Само жълт картон за Стефан Каменов. Недобро подаване обаче от страна на Виктор Митев. Мехмед Сабри центрира към Ахмедов. Теф и Ивайро Мейш. Много заучено изпълнение, рикошета. Топката остига до Румен Руменов, който отправи изстрел. Ахмед Ахмедов въпреки това Даниел Начев сега губи. Кевин Беманга, възможно за Беманга, изстрел на Беманга покрай вратата. Много бързо се разви този преход за Монтана, след като Даниел Начев сбърка. Евгений Илиев, Георги Марианов и... Айван Ангелов. Не се струват най... Александър Цветков прати топката на пътя. На футболист в сил. Беманга освобождава си пространство за изстрел. Отново над вратата, след като... Но дали ще има такива за тази в синьо? Айван Ангелов владее топката. Айван Ангелов с опции да комбинира с Ивайро Мейш. Ивайро Мейш! Изключителен пропуск. Поне от този момент Васил Симеонов излиза. Айван Ангелов продължава да владее в близост. Бе Георги Марианов да реши всичко в този двубой. Ключова намеса на Франко Андрий. Ние отново наблюдаваме решението на Ивайро Мейш да комбинира със свой съотборник. Неразчетеното излизане на Васил Симеонов. Добрите действия на Айван Ангелов. Току пред бой. Не, защото много бързо загуби топката и тя попада в Ахмед Ахмедов. Изстрел на Ахмед Ахмедов. Продължава Ахмедов да владее. Приемат, според мен, от тук нататък и двата отбора излишни рискове и ще се задоволят с точките. А вече нямате много голям избор, защото в този момент Любомир Вашовски слага край на изключително интересния двубой, с който 13-я кръг във втора лига за